Воля. Да влизам в положението, тогава ще ми стане нещо на мене. Няма То тъмно, Ваня, кажи нещо, да вкарвам клипа на Данчо. Съчувства ми, гадно е. Чак толкова съживявам. Много късно Ние продаваме минат през всеки къща. Утре ще стане с баща ти, ще стане с тебе, ще стане с него. Дигно да на Данчо, ще го платим по... Чакай, че нямам скайпа. Аз бутилка. Назай, дака ти живо и здраво детето. Това на какво? На камера или на какво? Да. От видео прави много. На видео. Така е, верно. Ей, моята майка сега в момента боледува. Нека пита ли се за майка? Кажи здрасти. Приятели, познати питат интернет. Как ами? Кажи здрасти на Данчо. Здрасти, здрасти, да ви живо и здраво, момчето. Дай Боже, още 2 близначета да имаш мъж. Мали, Ордани. Здравей, Данчо, ти живо здраво, момчето. Дай Боже да стане като тебе, тъй корав, як, като мен е работлив и да не стане като тебе мързелив. Е така виж. Ей, да вземем да те направим тебе да те изберем за кмет на София. Ти голямо изкарване направя. Още не трябва да направя за кмет. Най-много здраве пожелаваме. И пари. И ония софиански, т.е. не, софиански с две, не 3 деца, мама. Сега.